ето го най-алчният човек на планетата. Човекът, който се храни най-добре на тази земя, най-щастливият човек, този, който яде най-добрата храна, която никой не е опитвал преди него. Дори Илон Мъск никога не е опитвал някой от неговите ястия. Той има уникален ресторант и винаги е набирал най-добрите кулинарни специалисти, за да приготвят най-изящните ястия в света. Той харчи милиарди долари всеки ден, за да се храни, а също и да плаща на готвачите си. Той постигна успех в живота си, като стана милионер благодарение на този танц, докато беше беден фермер за картофи. Казва се Ясин Дженгис. Роден е на 25 юни 1992 година. В Кемптън, Германия. Всъщност той е актьор. От 2015 година насам прекарва цялото си време в ресторанта си, който е създал. Днес той има над 20 милиона последователи в TikTok, които го следват само за да гледат как се наслаждава на вкусните си ястия. Играе роли в множество немски филмови и телевизионни продукции. Бихте ли си поръчали храна от ресторанта му? Напишете в коментарите. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.